Първият учебен ден само за учениците ли е? Според мен не. Ние всички сме ученици на най-великия учител – живота. И за всеки един от нас първият учебен ден е на различна дата. За мен, например, беше на 20 март 2020 година. Тогава направих първата стъпка към по-осъзнато приемане на уроците на живота. Започнах да живея с мисъл за важните неща, за важните хора в моя живот. Осъзнавах какво да направя, за да се чувствам добре. Това беше денят, в който направих първата стъпка. И всяка следваща ми носи все по-голяма радост, срещаме с все повече добри хора, дава ми все повече усмивки, подарява ми все повече добри случки. Кога е първият учебен ден за вас? Много ще се радвам да споделите. А сега пожелавам на всички малки, големи и още по-големи ученици много успехи и много радостни усмивки през техния първи учебен ден. Чао, до скоро!